1393 година. България е могъща европейска държава. Столицата Търновград блести със своето архитектурно великолепие и прочута книжовна школа. И тогава многобройна и страшна турска армия атакува Европа и унищожава всичко из пътя си. Обединените балкански войски са разбити на Косово поле. България остава сама срещу фанатизираните полчища. Цар Иван Шишман напуска столицата и се затваря в крепостта Никопол. Последен защитник на Търновград остава светецът патриарх Евтимий.